През 2008 година Европейската комисия предложи план за постепенно изваждане от употреба на лампата с нажежаема жичка, известна просто като обикновена кружка. Той беше одобрен в Комисията по околна среда на Европейския парламент. При положение, че има достатъчно електричество да се използва, не виждам причина да се забранява. Всъщност всеки има мнение. Извинявайте много, обаче те не могат. Това, че си мислят, че са един ранг над нас, не означава, че трябва да поставят така. А вие по принцип използвате ли енергоспестяващи кружки? Не знам, нашите много не се интересуват такива неща. Да. Но бабите ми и дядовците ми, което е малко странно. Може би тях трябва да попитате, да. Те използват, макар че са по-старо поколение. Одобрявате ли такава забрана? Че разбира се, защо не. Използвате ли по принцип енергоспестяващи кружки? Имам две вкъщи. Знаете ли нещо повече за тях, освен че спестяват енергия? Какво да го, като няма повече, как да ви кажа, не мисля, че са малко по-скъпи, обаче имат над 1000 часа, що ли, там няколко години повече работа, колкото старите. Одобряваме естествено, защото има глобално затопляне на Вселената и затова трябва да пестим енергия. Нямаме никаква поса, аз па не съм го и чула, да ви кажа. Според приетата стратегия, от 1 септември във всички страни членки на Европейския съюз са забранени за продажба класическите кружки от 100 вата. Следващата стъпка е година по-късно да се забранят 75-ватовите кружки, 60-ватовите след 2 години и до 1 септември 2012 година 40 и 25-ватовите кружки. Те ще бъдат заменени от енергоспестяващите им разновидности. Идеята е от 2016 година да не се продават вече никакви кружки, които не са енергийно ефективни. Забранените кружки не са изтеглени от пазара изцяло от 1 септември тази година и ще продължат да се продават до изчерпване на количествата. Това е много готино. Аз също се много готино. Аз винаги си купувам по-малко вата. Използвам такива по 40 вата си купувам. Не знам дали са енергоспестяващи, защото не навсякъде могат да се намерят такива на пазара. Те могат да се намерят, но са по-скъпи. Аз свещи ползвам често. Да, и аз свещи. Защото са по-романтични личности. Иначе направо най-добре е да се махне въобще цялото електричество и да почнем от слънцето да се захранвам. Това вече е друга работа. Електричество има от 200 години. Като цяло хората са били с свещи преди това. Нямам точно. В подкрепа на забраната, от Европейската комисия отбелязват, че кружките с нажежаема жичка са много неефективен начин за производство на светлина, тъй като 95% от използваната енергия се отдават като топлина. Макар за момента да са по-скъпи, новите кружки имат до 15 пъти по-дълъг живот и могат да спестят до 80% от електроенергията, която се използва за осветление в европейските домове. По изчисления на Европейската комисия, около 40 тераватт-часа електроенергия в Европейския съюз ще могат да бъдат спестени на година, щом процесът бъде напълно завършен. Икономиите от преминаването към новото поколение лампи се оценяват на стойност от 5 до 10 милиарда евро годишно. Освен за по-малките сметки за ток, преминаването към новите кружки ще помогне и в борбата с глобалното затопляне, в която Европейския съюз иска да има водеща роля. В България каквото и да се направи, никога не може да бъде до такава степен рентабилно или удобно за хората. Винаги се правят неща, които след това не може да се проконтролират и не могат. Действително, на пазара няма да се продават. Ще се продават примерно 60, 80, 50 ватови и така нататък. Си купиш полюлей, ще сложиш 10 по 50 вата и ресташ. Енергоспестяващите аз ползвам 3 години. Те са толкова качествени, че горе-долу издържат колкото другите. Малко българите трудно ще свикнат, но ще свикнат. Използвате ли енергоспестяващи кружки? Да, използвам, колко и да ви се вижда чудно, тъй като аз съм циция малко така стиснат и имам акъл тук. Купил съм си, но ги принудих от метрото, тъй като ги питах
давате ли гаранция? Да, вика, даваме, отивам на касата, къде ви е? Ами, ала бала, да ги принудих, тъй като бех купил 10 кружки по 10 лева горе-долу. Бех дал 100 лева, че почнахме един пазарлък много интересен. Еди колко си часа, па еди колко си месеци и най-накрая ми подписаха за 2-годишна гаранция. Потребителските организации приветстваха финансовите и екологичните плюсове от въвеждането на новите кружки, но настояват, че комисията трябва да подсигури хората, страдащи от чувствителност към светлината. Те би трябвало да могат да си купуват традиционните кружки с нажежаема жичка, докато не се появят подходящи алтернативи за осветление. Според потребителските организации, мъждивата светлина от енергоспестяващите флуоресцентни лампи може да предизвика мигрена и епилептични припадъци. Освен това, те искат комисията да понижи лимита на живашните стойности в енергоспестяващите лампи и да въведе по-добра система за рециклиране. Защо да ги забраняваме? И който си е купил, колко пари ще струва, колко години трайност имат, и ако си купи една кружка от 20 вата, колко лукса светлина ще получа? Имам един друг наш Ганю, който измисли едни кружки, които имат 100 години живот, обаче струват много пари и на Запад са ги приели, са почнали в Съединените щати да ги произвеждат, обаче кога ще дойдат в България не се знае. Ще се купува, като ги няма тези.